Hello everyone! Темата на това видео е хотел. Ще разгледаме как се наричат различните видове стаи, какви видове пакети има и други подобни теми, като ще започнем с етажите. Най-често срещаната дума, която използваме за етаж е story, като има два различни начина за изписване. Един е британски, другия е американски. Възможно е да срещнете и думата floor. Например, ако искате да кажете триетажна сграда, на английски това е three-story building. Партер е ground floor, буквално наземен етаж. Също имаме basement level, което е подземен етаж или мазея, а етажите от наземния нагоре се наричат последния начин first floor, second floor, third floor и така нататък, като всъщност е възможно и да ги номерирате и по друг начин, започвайки с first floor за наземен етаж вместо ground floor. Но първият начин, който описахме, е по-често срещан. На последния етаж на сградата или на хотел в случая намираме най-луксозната стая, наричаме я пентхаус. Като тя по принцип взема целият последен етаж от сградата. А номерата на стаите често са трицифрени, като първата цифра обозначава на кой етаж се намира стаята, а другите две показват самата стая. Например, 301, 302 или 102, 213. Имаме и две думи за асансьор. Elevator и lift, която е британска дума. Имаме няколко думи за стълби. Най-често срещаната дума е stairs. Може обаче да използвате също staircase и stairway за самите стълби. А за стълбище, т.е. самото помещение, използваме stairwell. Има и външни стълби, които се използват в случай на авария. Те се наричат fire escape. Сега ще разгледаме видовете легла, като най-често различното наименование зависи от размера на матрак. Започваме с double bed, виждате размерите, изписани на екрана, и single bed или още ги наричат twin bed. Важно е да отбележим една разлика между двата езика. На български най-вероятно сте чували термина персон и половина, което всъщност не съществува като концепция на английски. Най-близо е двойното легло, double bed, като то е малко по-широко от стандартното персон и половина легло. Тъй, че трябва да изберете или double bed, или single, или twin bed за описание на вида легло, което искате. Имаме също и по-големи от стандартен double bed, а именно queen size bed и king size bed. И отново виждате размерите изписани на екрана. Повечето хотели също разполагат и с sofa bed, което е разтегателен диван, на който може да се спи, или пък bunk bed или bunk beds, които са двуетажни легла. Нека сега да разгледаме и основните видове стаи в хотела. Имаме single room, единична стая, която е предвидена за един човек, но всъщност е възможно да има и повече от едно легло вътре. Имаме double room, което всъщност означава стая с едно двойно легло. Защото имаме twin room, което е стая за двама човека, но с отделни twin легла, а не с една обща спалня. Също имаме студио, което е една голяма стая, в която включваме легла, диван, маса. Имаме suite, което е като мини апартамент, включва отделни стаи, т.е. отделна спалня, отделна всекидневна, има и фоайе. Имаме also apartment, което е апартамент, т.е. освен спалня и дневна, като отделни стаи, включва кухня, има пералня, има сушилня. Имаме още кабана. Това е стая, която има пряка връзка с басейн или има свой собствен басейн. Това е вече в по-луксозните хотели. Има също Murphy Room, стая, в която има сгъваемо легло. И Connecting Room, което всъщност са две отделни стаи с индивидуални врати към коридора, но самите стаи са свързани с врата вътре. Последната ни категория всъщност е Smoking или No Smoking Room, т.е. стая за пушачи или стая за непушачи, като в днешно време рядко се предлагат Smoking Rooms, стаи за пушачи. Сега преминаваме към Hotel Room Amenities, т.е. неща, които се предлагат в стаята. Имаме bathrobe, което е халат, slippers, чехли, toiletries, това са продукти за къпане, towels, кърпи, hair dryer, сешуар. Имаме също кетъл, електрическа кана или чайник, coffee and tea, чай и кафе, mini bar,
който най-често е зареден с напитки. Други amenities, които винаги са описани: Wi-Fi, TV, Air Conditioning и Heating. Air Conditioning климатик, може да го видите само изписано като AC. И Heating отопление, ако е по друг начин, а не с климатик. Разбира се, имаме wardrobe, гардероб, a safe, където да поставим ценните си вещи, iron and ironing board, това са ютия и дъска за гладене. Отделно задължително имаме чаршафи, bed sheets и одеяло, бланкет. Също има pillow, което е възглавница, и pillowcase, главка за тази възглавница. Последно ще разгледаме и различните пакети, които хотелите предлагат. На английски използваме 3 групи. All Inclusive, което също има на български. All Inclusive включва всички основни хранения, т.е. breakfast, lunch, dinner, както има осигурени drinks, напитки и snacks, междинни хранения, сладолед и други такива дребни храни. На английски имат също термина full board, което означава всички основни хранения, отново да повторим, breakfast, lunch и dinner, без snacks и без drinks, т.е. само основните хранения. Half board задължително включва закуска и още едно основно хранене, което ние си избираме да бъде или обяд, или вечеря. Надявам се, че това видео ви е било полезно. Още такива видеа може да намерите на онлайн курсове BG.